се, бе, човек. О, боже! Hello? Той ни говори, бе, човек. Хало, хало, мало. И аз го чух. Ай, той ме прие. Приятел. Човек, защо, бе? Какво? Ами, Що нямам грам пара, бе? хало, мало. Мало още ни слуша. Голяма работа. Хало? Хало, мало. Къде ще Айде, отивам? тако. На тази мирозилата ферма. О, тя няма грам оръжие. Хало? Да ме по-хубаво. Хало, мало. Хало? Хай! Как направо му се подиграваме? То майче ни Толкова е. чака да се откажем. Не, да, ме няма. Толкова е бавен този автобус, че няма на къде. Но, Паче хало къса. още ни чака. Айде, сигурен сме ли? Да бе, видях, че още ни чака. Ми негова си работа. Да, сигурно ще ни чака докато да се откажем. Сега ще ме Ей, сега. хало. Хало, мало. Така можеш сигурно, ще можеш да играм с хало, мало. Бамбаклака. Чува ли го, бе? Да! Това си къв граб в граден. И то съм женя. Маса бомба. Ужасно игро. Човек, още нямам оръжия. А ти? Само имам един снайпер. И автомат. Бих един. Браво. Без оръжия. Хайде бе, хало, нещо ще кажеш ли? Ма много... чакай! Разцепи го. Много гаен. Без оръжия. Какво? Да, че без... не бе, има някакво оръжие. Какво оръжие? Хало, мало. Худ майч, още ни чака! Наистина ли, бе? Да! Стига. Опа, пуска. Си, майче всичките хора ги избихме, бе. Трябва да се махаме вече. Не, ей, там още има със сигурност, ей, там има още. Да, сигурно. Защото един мисли там мястото и сега... Нещо да се няма. Мача ми Опа, чакай! Стрелят ме! Омакама, омаси, ока-пока. Най-големия смешник на света. Да, има! Сълъчни гранати! Какви цели? Стреляха ме много тежко. И мене също ме гръмна толкова силно с гранатите, че няма на къде. Ако нямах допълнителен сит, сега ще я да съм. Ника ни уеняса. Какво бе? Лука ме я. Люка меня? Умака! Чакай, тук има някакви тропа. Умака, нещо ще кажеш ли? Перенфе, по фабор. Спокой, сега ще се откарим, ако сгънем. Ей, тук ще излезе. Убих го! Браво! Той се насочваше! Look at my Zika. Oma, washing machine, aliens, ice cream, banana. Poo. Браво, бе, уби го! Тук има още един. Идвам тогава. Убих го, Споко! Браво! Беше горе-долу стилен. Имаш ли патрони за пушка? Не, имам само 5. А мой приятел тази е Рубин Скут, така да и приключани така. Маси, няма да се каже толкова лесно. Там отивам. Чакай, да има саплай. Мото много далеч. Там отивам. Добре.
само ако не го отворят. Той още лети от високо някакво. Аз си маси. Ама не дей нищо да грабаш, това си е мой. Имам Добре, добре. гранати. Наистина ли? Да бе. То майче се урига пред нас. Спокойно бе, спокойно, спокойно. Baba. Айде, аз ти цепнах. Skimmy boy, skimmy boy, skimmy boy. Skimmy boy, skimmy boy. Са май бойс. Че така не си... Махна се най-после! Що? Не. Що се маха? Защо трябва да го слушаме той? Босна колата и тя се разрева. Защо ли, бе? Това просто Да, за какво искаш да- това ще го кача в интернет. За какво ти да го слушаме? По-хубаво е само двамата да си говорим. Приятеля ми се орига. О, някъде има борба! Тихо. Чакай ме! Ало, махало, мало. Добре, че се махна, много е дразнещ. Що? Много беше смешен и забавен. Ама Това, че е Робин смешен. ме приеме изрода. Ти да го още да ни приказва. Защо? Толкова е луд. Ние вместо да си говорим, то ни слуша... Чакай! Боби, Ти защо все още се бавиш там? и не. Тия гуми ме събориха. Много се гади, да. Честито ти.